Така, нашите последователи в Инстаграм, първият въпрос, който са задали е как се случи така, че да се роди Босбърг? Как се роди Босбърг? Това между другото е въпрос, който наистина с всички хора, които сме се запознали последните години, нали, да им кажем, че нали, се занимаваме с бранд за дрехи. Това е първият въпрос, нали, как решихте, защо решихте. Като те очакват някаква супер такава яка история от сорта на нали, случи се това или онова, което доведе до трето нещо, почувствахме се по този начин, нали, това типичното, което много брандове го казват. При нас беше малко по-различно. От малки, още от ученическа възраст, винаги сме се интересували от бизнес. Много ни е влечало. И като по-малки сме продавали онлайн всякакви неща, от кейсове за телефони, шапки, чанти, въобще каквото може да се сетите сме продавали и много ни е харесвало. Оттам, коя година беше? 2020, мисля, че в България стана доста популярно секонд-хенд дрехите и по-точно марковете секонд-хенд дрехи. Имаше няколко страници в Инстаграм, които продаваха доста успешно такива маркови дрехи и съответно решихме и ние да започнем да го правим. Го правихме може би около година и половина, имахме сайт, имахме постоянни клиенти, продажби. Общо взето доста неща научихме покрай това цялото нещо и тогава беше момента, когато всъщност се запалихме за подрехите, нали, по различните марки, различните стилове, различните кройки, различните потове, нали, начини на изработка, защото през нас са минали хиляди дрехи през това време, в което сме се занимавали. Но както всяко нещо, нали, когато е тренди, когато се вижда, че има интерес, много хора започнаха да го правят. Много страници започнаха да се появяват в Инстаграм, които правиха буквално това нещо. И така да кажем, пазара се пренатрупа. И ние разбрахме, че всъщност това няма как да го скалираш и да стане голям истински бизнес. И просто започнахме да мислим как можем коя е следващата стъпка, какво можем да направим, че да стигнем следващото ниво и просто се спряхме на това да започнем ние да си произвеждаме дрехите по собствен дизайн, по нашето име, под нашето лого и да сме в контрол на точно това, което продаваме. И общо взето година и половина се занимахме с това и в момента, в който ни дойде идеята за бранда, за Босбърг, и отне може би половин година, за да изпипаме всичко, сайтове, колекция и така нататък, за да стигнем до момента, където всъщност лаунчнахме бранда през 2021 ноември месец. И така се зароди Босбърг. Много изчерпателен беше. Да, защото в смисъл такъв бранда, започвайки го, това за нас беше нещо, което често казвам, ние въобще нямахме да представя в какво се спускаме. Нали, не е като ние да сме учили фешън дизайн, не е като цял живота нали, да сме дизайнвали дрехи. Приказката, която нали, успешния бранд, дизайнера, който стои за този бранд, той от 2 годишна възраст, нали, с скиците рисува, с моливчетата, нали, за Коледа си пожелава тетрадка, в която точно с фигури, за да може той да рисува рокли или там, нали, ако е дизайнера. Това имам предвид, че реално ние през живота си не сме се занимавали с спорт почти цял живот. Нали? Това и може би е хубаво да кажем някакъв бекграунд за самите нас. С какво сме се занимавали преди цялостно, че общо взето голяма част от нашия живот, в първоначалния нали, живот, сме били спортисти, активни спортисти, от индивидуални спортове до отборни, колективни. Волейбол е един от нали, спорта, който най-много сме практикували и заобщо тренирали години наред, дори на професионално ниво. Да, и в последствие, както казахме, искрата за бизнес, за търговия се отключва в нас, както от книги, така и от много известни личности, на които сме подражавали. И в последствие, тръгвайки с търговия, от продаване на кейсове до слънчеви очила, стигнахме до годината. Имаше точно този навлизащ нов тренд за втората употреба и в последствие стана така, че преценихме, че най-добрите следващи стъпки за нас е ние да се направим собствен бранд. Интересното беше, че не знаехме наистина какво ни очаква.
т.е. насляпо се хвърлихме. Да, наистина. Ние реално това е всъщност на предприемачеството, особено когато стартираш от нулата, че си ентусиазиран, мотивиран, оптимистично настроен, но ти нямаш информация, ти нямаш знанието и да предвидиш това, което те очаква. Ние просто така влезнахме в това нещо и с времето всъщност бих казал, че тази искра, която говорим, че в повечето брандове, които разказват за историята си и как цял живот това им е било страстта, и в един момент са стартирали, са започнали. При нас по-скоро искрата се запали след като започна. Защото ние започвайки, наистина бяхме зайци, В смисъл в тази индустрия има хора, които наистина много разбират и наистина са се занимавали с години. При нас не беше така, но пък започвайки и сблъсквайки се с всички трудности, това всъщност отключи у нас това желание всъщност да учим специфично фешън, всичко свързано с тази индустрия и започнахме да се подобряваме с всеки изминал ден. И общо взето това е на много първичен, така стартиращ начин да опишем как започнахме. В някакво друго видео може всъщност много по-детайлно да опишем точно как стартирахме, но мисля, че като за първи въпрос това е. Обаче аз сам ми се кача един друг въпрос, който може да размишляваме над него. Въпросът е за тази предприемаческа искра, която каза. Дали е добре насляпо така хората, които искат да се занимават и да стартират дали моден бранд или пък какъвто ли друг бизнес, е добре да се впуснат така без да са наясно много какво ги очаква, т.е. точно заради този драйв, заради тази искра, просто която имат в себе си, че искат да започнат нещо, да развиват и така нататък, или по-скоро трябва да вземат информирано решение на база проучване, на база запознаване с самата индустрия, на база запознаване с какво наистина се изисква, за да можете да започнеш или пък да достигнеш някакво ниво, което да бъде задоволяващо до някаква степен. Да, това е много хубав въпрос и доколкото си спомням, имахме подобен въпрос зададен от някой в Инстаграм. Ако някой иска да стартира свой собствен бранд, какви съвети бихме му дали? Да, окей. Това, което ти зададе като въпрос, ще го вържа с въпроса, който е от човека, който го е задал. Значи има две гледни точки тук. Това, което искам да кажа е, че в момента всеки, който иска да стартира бизнес, особено от нулата, ако се замисли, може би едно от топ 3 идеите му ще бъде свързано с бранд за дрехи. И причините са няколко. Първо, това е сравнително лесен бизнес, който може да се бизнесът не е лесен, но лесно може да се започне. Гледна точка на това, че не ти трябва много голям капитал. Другото, което е, че е супер модерно. Всички са виждали в Инстаграм тези брандове, които разпродават колекциите си за един час или за половин час или за един ден. Още преди да се ги пуснали. Те са пуснали, снимат всичките поръчки, всичкото това нещо, което е супер добър маркетинг. Този целият хайп. Но реалността е, че има такива брандове, но ти като започваш няма да си един от тях. Повечето случаи. И ще бъде доста по-различно от това, което всъщност се показва, Защото всички знаят в Инстаграм, всеки показва най-доброто, но никой не показва или малко показват всъщност какво стои за цялата тази работа, да стигнеш до някакво ниво. Ние затова всъщност и искахме да направим това видео, за да отговорим на някакви такива въпроси. За да не се отклонявам, това, което бих казал е, че е добре да не се водите по тези трендове и да стартирате бранд за дрехи просто защото е модерно и просто защото всеки го прави. Любимия ви инфлуенсър има бранд за дрехи или мърч и така нататък. Наистина трябва да се замислите, това бихте ли го правили 10 години? В смисъл, врите ли и кипите ли в тази сфера? Готови ли сте, когато нещата опрат до кокъл, има проблеми, вие да продължите? Тъй като със сигурност ще има такива моменти, в които ако достатъчно това не е вашето нещо, което искате да правите, просто ще се откажете. Да. Защото
Нали, той има и такова изказване на кого беше? На Стив Джобс или на... Мисля, че на Бил Гейтс. На Бил Гейтс. Че реално бизнеса малко или много трябва да имаш някакъв пешън, нали, страст към това, което правиш, защото е толкова трудно, че реално всеки рационално мислещ човек ще се откаже в един момент, ако няма точно тази допълнителна страст, за която говорим. Но тук бих искал да кажа, че има друга страна на монетата. Не трябва пък прекалено много да мислите и да овъртинквате нещата, защото никой като започва не знае какво го чака и то по-добре да не знае, защото реално погледнато това е на предприемачеството, нали, в началото, когато започваш, е, че ти си неинформирано оптимистично настроен. Което е хубаво, защото ти все пак трябва да започнеш, не трябва да мислиш до безкрай, да изпипаш всичко, да знаеш всичко и така нататък. Трябва да започнеш, просто трябва да започнеш с правилната нагласа, че ще отнеме много време, много нерви, много проблеми и че наистина трябва да си склонен да работиш върху това нещо за неопределено време, докато евентуално видиш някакъв прогрес и успех и резултат. Така че като номер едно съвет за стартиране на бранд е да помислите наистина, нали, бихте ли искали да се занимавате с това нещо дългосрочно, защото то се изисква много инвестиция, не само, нали, като пари и време, но и има си лишения. Той е като всеки един бизнес всъщност. Втори съвет, който аз бих дал, той до някаква степен се обвързва с това до сега, което говорихме, а именно, че трябва да инвестирате много време още от самото начало, като започвате, нали, в ресърч и в това да учите индустрията. Защо? Защото много неща са реално прости и има начин, който е измислен, по който трябва да се правят. И тази информация има в интернет. В смисъл, навсякъде може да я откриете, стига да инвестирате достатъчно време да си направите ресърча. Ние сме правили грешката да правим нещата си по наш начин, при положение, че има установен начин, който работи. С две думи, топлата вода е открита. Ние вместо да го проучим това нещо, ние си блъскаме главата с месеци да правим нещо по грешния начин, докато най-накрая всъщност разберем, че той е имал и много по-лесен, много по-добър и ефективен начин. Имало врата е там отстрани. Имало е врата, ние се опитваме, имало е асансьор, ние ходим през това, примерно. И просто трябва да инвестираш време да ги научиш тези неща, защото те ти спестяват после много време и по-бързо се учиш. Така че да, инвестирайте в знания за самата индустрия. Това включва производство, дизайн, видове материали, потове, какви са предимствата на един плат пред друг, защо да направиш кройката по един начин, а не по друг. Структурата на самите дрехи. Да, последователност. Да, абсолютно всичко има значение, смисъл, за да накара клиента да се чувства добре в твоите дрехи, защото всяко нещо буквално има значение и всъщност малките неща правят разликата между един добър успешен бранд, който хората купуват често от него и някой бранд, който се проваля. Така че имаме тръгване с правилната нагласа, стартирайки бизнеса, инвестиране на постоянно време за това да разучавате как стоят нещата в тази индустрия и да просто да инвестирате в знания. Друго, което е по-прост съвет и аз бих казал е, когато започвате, не дейте да се хвърляте да произвеждате супер много дрехи, бройки и така нататък, защото вие още не сте получили абсолютно никакъв фидбек от пазара. Трябва първо да си намерите аудиторията. Установена концепция. Трябва да имате хубава концепция, която тя със сигурност ще претърпи някакво развитие с времето на база на фидбека, който ще получите от пазара, от клиентите си, от приятели, роднини. Всеки може да ви даде фидбек за дрехите, които правите. Аз някакво се лъжим, всеки бранд, който стартира в началото, нали, е с ограничен капитал и няма смисъл вие да заключвате голяма част от този капитал в дрехи, които не знаете дали ще успеете да продадете достатъчно бързо, за да може да направите оборота и да завъртите цикъла и да започнете да инвестирате в следващи проекти. Аз сещам за един друг съвет и този съвет е, че най-вероятно когато стартирате, дали ще бъдете сами, ще тръгнете самички да се борите в тази индустрия, да създавате този бранд или с някой приятел, т.е. ще бъдете един малък екип, това, което искам да кажа. И това, което е много важно, в началото всички тези съвети, които, нали, той каза, са изключително важни, не трябва да се пропускат.
И в същото време, това, което трябва да правите в началото е добре да знаете къде да си използвате вашата енергия, къде да я насочвате в нещата, които най-много ще задвижват развитието на бранда напред, а не тъй като you have so much time, както се казва, и в началото, тъй като ще бъдете малко хора, ще има много неща, които ще трябва да правите, включително маркетинг, производство, брандинг, research and development, дизайн, т.е. може би на двете ми ръце няма да съберат абсолютно всички неща, които трябва да покривате и да работите върху тях, но поради това, че сте малко хора, трябва правилно да се разпределяте времето, усилията, енергията върху тези неща, които най-бързо, най-ефективно ще движат бранда напред и в последствие, когато се разраствате вече, да почнете да делегирате и да конкретни задачи на други хора, да наемате хора, дали фрилансъри или други компании и така нататък. Но в началото, да, това е грешка, която може би много брандове стартиращи правят, че не знаят къде да си фокусират вниманието и това единствено само ги бави. И тук да вметнем, че ние сме част от тези брандове. В смисъл, ние това нещо го осъзнахме доста наскоро, понеже ние постоянно работим върху бранда, но в някакъв момент осъзнаваш, че всъщност има някои неща, които трябва да се приоритизират и да правиш тях, защото имаш ограничено време и, както каза той, има определени неща, които всъщност ще доведат до този растеж, който търсиш, и други неща, които са много по-минимални. Да, ще подобрят нещо, но няма да са основния фактор, който всъщност ще стреля на следващото ниво. Пример мога да дам. Имало е моменти, където най-важното нещо е да се фокусираме върху дизайна на дадена колекция. Обаче аз, примерно, ми идва идея да подобря нещо на сайта, някакъв процес в доставки и така нататък. И почвам да работя върху него, като не че не е важно, но по-важно е да направиш дизайна и губиш време. И следователно дизайна отнема повече време след това да бъде завършен и да започнем следващото нещо по стъпките за колекцията. Да, един бърз пример. В крайна сметка хубавото е, че вие вече имате тези съвети от нас, така че вие не сте вече с една стъпка. Ние това видео всъщност, колкото го правим за вас, толкова го правим и за нас, защото ще е много яко след примерно 2 години, 3, 4, 5 години да видим как сме мислили и как ще мислим тогава всъщност. Просто на мен ще ми бъде много полезно да видя Женимир преди 5 години. Добре, още един съвет, който се сещам за хора, които стартират, е да планирате малко по-дългосрочно. Защото това, което ние направихме като стартирахме, създавахме си първата колекция. При нас имаше грешката, че произведохме повече отколкото трябваше. И освен това като грешка, което вече споменах, беше, че нямахме план за действия какво правим след това. Ние никога не сме пускали колекция, това не беше за първи път, не сме продавали, нямали сме въобще опита и знанието какво може да очакваме, но въпреки това ние трябваше да имаме визията какво правим след това от гледна точка не какво правим като пуснем колекцията, ами какво правим след това, кога ще е следващата колекция. Трябва да мислиш в перспектива в този бизнес, производството не става от днеска за утре. Ти първо трябва да си измислиш добре дизайна, след това го комуникираш добре с хората, с които работиш да го произведат, но там има и итерации, които могат да се правят десетки мостри, докато направиш това, което точно искаш, да намериш точния плат, точния фит и така нататък, и това отнема време. И когато не си го предвидел предварително, се получава така, че понякога се налага да бързаш, защото гониш някакъв срок, който искаш да си пуснеш следващата колекция, и в това бързане може да допуснеш грешки, които да ти костват пари, или да си имал някакъв план в началото как искаш да изглежда един артикул и да трябва да се откажеш просто от тази визия, защото ще отнеме още 2 месеца и ти не искаш да чакаш толкова време, и затова е хубаво да се предвиждат няколко колекции напред, а не да чакаш да продадеш
пуснеш да си продадеш, там каквото продаваш, да видиш какви ще са резултатите и тогава те първо почваш да мислиш за новата колекция. Големите брандове планират една година напред. Минимум, да не кажа и повече. Мисля, че това са основните съвети, които аз бих дал. Те са, много можем да говорим на тази тема, но започнете с правилната нагласа. Искате ли наистина да се занимавате с такъв бизнес? Инвестирайте супер много време, колкото се може повече време в знания. Специално за тази сфера. Не се хвърляйте да произвеждате супер много дрехи в началото и мислете малко по-дългосрочно, а не само до първата колекция и оттам ще видим какво ще стане. И къде се насочвате енергията и фокуса. Да. Следващия въпрос, който ни е зададен е: какви са плановете ви за бранда за 2025 година? Която вече даже Тя ще свърши. Основните ни планове са да намерим партньори, с които да работим дългосрочно, да направим чисто вътрешно някои процеси, които да доизчистим и да станат по-ефикасни, по-ефективни. Това всичкото е свързано с факта, че не пускаме достатъчно често колекции, а искаме да го правим много по-често. Знам, че има много хора, които питат кога ще има нещо ново. И ние все им казваме, правим го, но отнема много време и просто 2025 трябва да изчистим тези процеси, за да станем много по-добри и да правим нещата по-добре и по-бързо. Ще се фокусираме върху контента, YouTube, искаме да качваме повече видеа, дали от такъв формат, дали влоговете, които качваме, behind the scenes, много скоро ще почнем да качваме behind the scenes, имам предвид зад производството, зад планирането, зад как дизайнваме въобще създаването на една колекция, какво изисква и през всички тези месеци върху какво се работи, да може и вие да придобиете представа, по-добра представа наистина какво стои зад създаването на един крайен продукт. Да, общо взето те първо почваме, така го кажем. Да. И общо взето за тази година, много по-активни искаме да започнем да бъдем, да си изчистим някакви вътрешни процеси, за да можем да си го позволим това нещо и много повече контент от нас, не само за BossBrug, нашите лични брандове, искаме също да ги поразвием, просто за да хората да разберат кои сме всъщност ние, кои са тези хора, които стоят за този бранд, Това не е един бранд просто, който прави дрехи. Ние си имаме начин правене на нещата, който по един или друг начин е различен на други брандове. Съответно, ние искаме да го покажем, защото за момента не сме го правили. И общо взето това ни е идеята, която е за тази година. Имаме общо взето планове и вече за другата година. Както казах, почваме да мислим тези съвети, които ги даваме на база на това, което ние сме стигнали като заключение през тези 3 години, че трябва да се планира дългосрочно, за да може да имаш цялостна визия на къде вървиш, а не само краткосрочно, защото краткосрочното не е добра стратегия, понеже при нас много пъти се е случвало точно да губим моментъм. Тоест, правим някакви неща, дига се енгейджмента покрай бранда и така нататък и после спираме за прекалено дълго време и то се губи тази цялата инерция, която сме направили и точно това е поради факта, че ние сме планирали нещата краткосрочно, вместо дългосрочно, за да реално да запазим инерцията, която сме набрали. И това е нещо, което ще фокусираме върху 2025 да бъде изчистено. И като последен въпрос, който сме изкарали, който може би е доста интересен за хората, наистина как един дизайнер черпи творческа енергия и какво ни зарежда за самите нови колекции. Ако искаш, почните. Последната колекция сега, което правим, той беше по-активен в дизайна. По принцип е обратното, но много добре се справи, така че може да кажа. Може би, защото апгрейднах сетъпа, на който работя. Но да, от опита, това, което съм достигнал като някакво заключение и особено последно време, когато бях по-фокусиран върху дизайна върху последната колекция. Ако смятате, че дизайнерът или креативната личност създава нещо само когато той се почувства, че е креативен, това не е така. Поне при мен не е така. Тоест, това, което искам да кажа е, че реално
последните пъти, когато съм сядал да почвам да мисля върху какъв да бъде дизайна, аз съм нямал тази мотивация или пък да ми е дошло някаква енергия или пък да съм се почувствал по някакъв начин креативен, затова сядам и почвам, нали, да създавам това, което ми е в главата. Не, по-скоро ти знаеш, нали, че трябва да седнеш и да измислиш нещо, да създадеш конкретен дизайн за колекцията, която си планувал, и когато седнеш, началото изобщо не изглежда на нищо, но в последствие, променяйки някакви неща, ти идва музата и истинската креативност и тогава трябваш нещо да създадеш нещо по-интересно. Това интересно нещо в началото не е било в главата ти. Тоест, чисто правейки на теб ти идва музата, енергията и креативността. Тоест, апетита идва с яденето. Апетита идва, с яденето и в последствие започва да ти изкачат идеи, започва да се инспайрваш от най-различни места. Какво имам предвид по това? Може да бъдат, например, други брандове, може да бъде в някой филм, може да бъде от някой музикант, някаква успешна личност, нещо, което си видял навънка, в някоя книга, която си прочел. Тоест, креативността и идеите не идват единствено от това какво е модно или пък какво другите брандове правят. Не, за да можеш да си уникален, реално идеите трябва да идват тебе от най-различни неща и от твоите интереси, тъй като ти чрез тези дизайни по някакъв начин, нали, изразяваш и това, което ти харесваш, твоите виждания. Това не препоръчваме пък да си копират други брандове или пък други дизайни, които не рефлектират на това, което, нали, вие имате като интерес. Да, така е. Аз мога да допълня, че по принцип, както каза той, почти никога, когато и да било, много рядко се чувствам креативен, наистина да имам някакви супер яки идеи. Не става така, поне при мен. Иска си здрава работа. В смисъл, сядаш, може 3, 4, 5 дена, една седмица да седиш и да си блъскаш главата и да дизайнваш и нищо да не направиш. И на 6-тия ден обаче така се заражда идеята, която ти штраква, и оттам нататък почваш да градиш, и това е самия процес. Не става от първия път, трябва да правиш много итерации. Иначе, чисто като енергия, примерно с приятелите, като ходим някъде на екскурзия в чужбина, като се върна, съм доста зареден. Чисто ще не само креативна енергия, но като цяло съм зареден и искам да бачкам яко. И тогава също ми идва и тази муза за дизайн. И другото е, както каза той, нали, като гледаш други брандове, нещата, които правят, ние се кефим на различни брандове и просто, нали, той казва, не трябва да копираш, съгласен съм, но може да се инспираш от други брандове и просто да предадеш твоята нотка на това, което да искаш да прикараш, нали, визията на другия дизайн през твоята призма. Да, това е. Но всеки, който когато започва, то е ясно, че ще се инспира от големите брандове, ще гледа тяхните дизайни, нали, ще гледа какво носят хората и ще се опита да направи нещо подобно, но истината е, че ти трябва да намериш така иначе собствения си стил и хората да харесат това, което ти всъщност искаш да направиш. И да, в началото общо няма да ви се получават много нещата, но пък точно с времето, с усърдната работа, вие задобрявате, влизате в един моментум на креативност и това се връщаме отново на съвета, че когато си фокусиран, доста по-лесно се получават нещата, защото ти не си разфокусиран, не се занимаваш с нищо друго, а знаеш, че за тази седмица, например, ти трябва да се фокусираш само върху дизайнинг. Често казвам, той даже какво значи, тази седмица трябва само дизайн. Трябва да дизайнвате нон-стоп. В смисъл, това трябва да се прави по цял ден, всеки ден, ако имате възможност. В смисъл, ние се занимаваме и с много други странични неща, освен този бизнес. И, нали, не правим само това по цял ден, но всъщност съвета ми би бил, ако стартирате и имате възможност да инвестирате цялото си време в дизайн. Така много по-бързо ще намерите всъщност това, което вие харесвате, и ще се случат по-бързо нещата. Пред нас в случая ние трябва да приоритизираме и да наместваме нещата, защото, пак казвам, занимаваме се с доста неща, които си изискват внимание и фокус, но моят съвет е бил: дизайнвайте колкото се може повече и ще ставате по-добре. И се консултирайте с други хора, в смисъл, търсете фидбек. Това също е много важно, защото много пъти се е случвало, сядам, дизайнвам и си казвам, бах ти якото стана това, и накрая го показвам на някой и се личи си в очите му, че, нали,
той не се ексайтва по същия начин, който ти се ексайтваш. И то е нормално, защото ти си спенднал примерно 10 часа да правиш нещо и накрая си казваш, то много яко стана. Ама той човек не знае, че през какви итерации си минал и как си стигнал до това нещо. И той вижда нещо, което или му харесва или не. И това е реалността, смисъл на вас може да ви харесва. Пазара обаче е реално този, който ще оцени работата ви, става ли или не става. В смисъл хората, които клиентите, това е реалният измерител на колко добър е дизайна и така нататък. Но тук пак може много да говорим, няма да ни стигне времето за това видео, но нали, само ще вметна, че не всичко е и до дизайн, не всичко е само до продукт. То е цялостната визия, целият брандинг, цялото усещане, което успяваш да поднесеш с твоя бранд. Това всичкото създава една перфектна буря, която те прави или успешен, или неуспешен. Ние самите се учим, има още супер много да учим въобще в този бизнес, за да стигнем нивото, което ние искаме да стигнем. Но това са нашите впечатления към този момент на база опита, който до сега имаме. Сигурен съм, че ако си говорим след 2-3 години, много други неща ще мога да споделя и може би ще мисля и по-различно за някои от нещата, които казах, но на този етап това са нещата, които основно бихме дали като съвети. Това, което сме научили и много други неща също можем да разкажем, но кажете наистина какво мислите този тип видеа и ще направим и друг такъв тип видео, а иначе скоро може да очаквате влогове от чужбина, скоро ще ходим с компанията. Да казвам ли кажеш? Да кажем напрежението. Айде ще разберат къде ще ходим. Да, тъй като нали, последния път, който е гледал влоговете ни, ако не сте ги гледали, отидете и гледайте, се загатна, че нали, би трябвало да има някакъв пясък. Сега това доколко наистина ще бъде ще разберат хората. Ще разберат. Да, така. Благодарим за гледането, за слушането. Надяваме се, че някаква стойност сме успяли да дадем на вас, тъй като го правим за вас общо взето и до някаква степен до нас. Ще се радваме да видим някаква обратна връзка от Абонирайте се, цъкнете камбанката, лайк, коментар, всичко, знаете. Да. И същото време очаквате. Да, направете го наистина, защото почваме да качваме по-сериозно и ще има стойност в тези неща, които ще говорим. В смисъл това са си мисли изцяло не планиране, в смисъл няма скрипт, тук си говорим буквално, ние с брат ми постоянно си говорим на такива теми и някой път се получават наистина доста интересни разговори и вярвам, че има хора, които ще им бъде полезно да чуят какво обсъждаме. Така че да, следвайте ни, ще има още доста подобни видеа за напред. Това е. Так, гледаш, не съм записал. Не, аз си го помислих по едно време.